Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блесплав, добре дошли в нашият канал и поредицата ни за прогнозата според числото на пътя на живота за 2020 година. Това е нашето девето видео, в което ще видим каква е прогнозата за пътя на живота на всички с число 9 през 2020 година. Ако, мили мои, не знаете все още как да изчислите кое е вашето число на пътя на живота, имаме видео, в което може да се информирате и да пресметнете съответно за кое число трябва да гледате видео. Сега започваме с прогноза за деветките през 2020 година. Имайте предвид, че това е общ прочит на енергията, не на всеки ще резонира. Вземете си това, което ви докосва най-силно и което усещате, че е за вас. Ако искате повече информация, използвайте опцията за личен ридинг, където ще бъде прочетена вашата лична енергия. Сега, мили мои, ще направим прочит на общата енергия за път на живота 9 и прогноза в работа и бизнес за 2020 година и любов и личен живот за 2020 година. Започваме с подредбата, първо за работа и бизнес. За всички с число 9 като път на живота и сега за любов и личен живот. Сега съм ви приготвила, мили мои, и изненада. Ще използваме сексуалното таро, за да видим какво ще се случва с горещите страсти през 2019 година. Нека да видим за всички с път на живота 9, 2020, горещи страсти, какво ще става. Така. И русалките, и делфините, с тях ще получите послание за 2020 година. Какво е посланието на русалките и делфините? Готови сме, мили мои, започваме с работа и бизнес. Мили мои, през 2020 година ви очакват огромни промени в работата и в бизнеса. За много от вас в годината ще преживеете кулата. Аз напускам и знам, че продължавам напред по най-добрия начин. Кулата, мили мои, говори, че нещо внезапно ще се случи в работа и бизнес, което буквално ще срине из основи старите устои, старите неща, които вече не са за вас. Това ще бъде внезапно събитие, което ще ви провокира вие да се обновите и да посрещнете новата енергия в живота си. И за тези от вас, които дълго време са отлагали сбъдването на желанията си, това е моментът, в който ще осъзнаят, че вече е време да се действа. Има много хора, които са на работа, която под една или друга форма ги потиска, но те не предприемат действия, за да променят това. И тази кула идва именно за тези хора, за да могат да разберат, че е време да се научат да следват мечтите си. Това ще се случи в един дълъг процес на обучение, да отворите сърцето си, да отворите душата си за новите възможности и да посрещнете новата енергия в живота си. Аз съм отворен за възможностите за личностно израстване. Време е, мили мои, деветки. Деветката също така е и в нумерологията числото на приключването. Така че вие тази година наистина ще си бъдете в енергията и ще приключите един цикъл в работа и бизнес, който вече не е вашият. И съдбата ще ви изправи пред нови предизвикателства, в които да израснете, да започнете да използвате новите си възможности. И буквално ще ви постави в позицията на ученик, който е време да последва своят учебен план, така да го кажа.
И това, мили мои, ще доведе в живота ви огромната промяна и случването на вашето чудо. На вашето чудо в работен и бизнес план. Магиосникът ни говори за това, че най-после ще имате уменията, ще имате психиката, ще имате физиката след този период на обучение, след кулата. Вие ще имате всички ресурси, за да се превърнете в чудотворец в своя живот и да сбъднете всяка своя мечта, да проявите всяко свое желание. Дава ви се един тотален крах на старото, за да бъде построено новото в бизнес и работен план. И вие ще бъдете с отворено сърце за тези възможности, защото те ще ви донесат много удовлетворение. Въпреки първоначалният страх, че всичко се руши, в следващия момент, вярвайте ми, ще бъдете благодарни за тази кула, защото в живота ви ще дойдат нови, прекрасни възможности, които ще ви доведат до сбъдване на мечтата ви в работен план и в бизнес план, ще ви доведат до нови перспективи и да се учите, и да работите, и наистина да получите успех и просперитет. Нека да видим в личен план. В личен план, мили мои, имаме, че много пасивно така отношение ще има от ваша страна към вашият любим човек. Имаме four of swords, което е човекът, който не предприема никакви действия. Това е вашата енергия. По принцип, енергията може да е един вид и към вас така да се отнасят, но тук усещам, че това е вашата енергия. Вие ще бъдете много пасивни, ще имате нужда от време за себе си. Картата ни казва, аз се нуждая от време да преосмисля моята жизненост. Вие ще имате желание от осамотение през периода на 2020 година. Ще имате желание, независимо дали сте в семейни взаимоотношения или в нова връзка, просто ще имате желание в началния стадий на годината да си починете, да си преосмислите за себе си целите, желанията, какво желаете, да рехабилитирате един вид своята емоционалност под една или друга форма. Аз вярвам в моите идеи и в моята посока. Има Севън в Пентикълс. Вие ще бъдете в период на изчакване на нещо в финансов план най-вече, защото ни излиза, както виждате, големи промени в работа, финанси и бизнес. Фокуса ви по-скоро ще е насочен на там и бъдейки насочен на там този фокус, в личния живот ще имате нужда по-скоро да се осамотявате и да си почивате, отколкото да сте отдадени в отношения. Но, мили мои, към следващия период, в който вие вземете своето време за себе си, поизчакате, видите какво се случва в работа и бизнес, промените, улегнат нещата, вие наистина ще успеете да обърнете внимание на личния си, любовния си живот и се дава една много отдадена енергия от двете страни. Също така, считам, че вашият партньор през този период, през който вие ще искате така да се отдръпнете и осамотите, ще прояви голямо разбиране към вас и голяма емпатия, така че имайте предвид, че ще бъдете подкрепени. След това ще имате време наистина вече да обърнете внимание на връзката си. За тези от вас, които дълго време са чакали своят партньор и вече са се били едва ли не отказали, че такъв човек ще се появи. Вярвайте, такъв човек ще се появи. Идва към вас. Дългото чакане ще си струва, защото е време за една връзка, която ще си струва във всички възможни аспекти. Дълбока, дълбока любов. Така че, мили мои, за едни ще бъде лека пауза и партньорите ще им ги разберат и ще ги подкрепят в емоциите им. А за други ще бъде след дълго чакане, след дълго преосмисляне на личния живот, най-после да се появи любовта, която сте чакали, другата чашка, човекът, с който ще си приличате, човекът, с който ще празнувате живота. Наистина вярвам в това, защото излиза, че много сте чакали просто. Или и през 2020 може да почакате известно време,
Но използвайте това време за личностно развитие, за израстване, защото това е вашата енергия през 2020 година, да си намерите новата посока и да оставите всичко старо зад гърба си. Не само в работен и бизнес план, защото реално погледнато, то като се срути кулата на едното място, се срутва и на другото до някаква степен. Нещата са малко като скачени съдове. Така че ви очаква наистина период на обновление и ще завърши по много прекрасен начин 2020 година за вас с любов и постигане на цели в професионалния план. За вече игривата част на нещата имате Eight of Swords, което ни говори за много страстни приключения, особено за хората, които са по-така авантюристични натури. Говорим за това, че много ще бъдете изкушавани. Ако сте във връзка, внимавайте, защото изкушенията ще дебнат от всякъде. Имаме тук едно дяволче, което ще ви предизвиква така да постъпвате некоректно към партньорите си. Внимавайте за случайни изневери, подбудени от чашка 2 и съответно необмислено поведение. Това е за тези, които са обвързани, а за тези, които не са обвързани, ще имат наистина възможност да се отпуснат и да пробват различни така перспективи в любовен аспект. Така че ще имате и авантюри през 2020 година. Я да видим русалките и делфините. Освободи се! Опитай различни приключения и като път за да се учиш и да израстваш. Ето, мили мое, освобождението идва с кулата. Трябва да се освободите от това, което ви задържа, от вашите мечти. Тоест тази кула ще освободи пътя и ще ви освободи от това, което ви задържа назад, от мечтите ви. Доверете се на процеса, доверете се на съдбата, защото тя ви е подготвила изненади, които в началото ще изглеждат като срутване на живота ви, но в следващия момент вие ще разберете, че това е моментът, в който ще се научите, ще израснете и ще постигнете мечтите си. Някой ще почука на вратата ви и ще каже: време е, време е да се освободиш и да поемеш по своя път. Пожелавам ви много успех, деветки, през 2020 година. Имайте предвид полученото послание, за да се справите по най-добър начин в тези ситуации, които предстоят. Ако това видео ви харесва и ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала на Blessed Life. До нови срещи, скъпи мои!